вече като влязох в академията, почнах много и да пътувам, яздейки, прекосявайки пустини, ходила съм и в Монголия, и в Мароко, и много пъти в Йордания, и всеки път тези преживявания са ми носили изключителна емоция, която съм се опитвала да предавам в работата ми. Здравейте! Вие сте с подкаста ПОВ 6 гледни точки. Това е нашия проект, подкрепен от Столична община и галерия Б61, в който представяме 6 млади и много красиви български скулпторки. Здрасти, Жаки! Здравей, Яна! Ти си първи участник в нашия подкаст. Знаеш, че вървим по азбучен ред. Първият въпрос, който искам да ти задам е как се срещна с скулптурата? Защото знаем, че жените са малко по-встрани от този дял от изкуството и някакси традиционно се приема, че скулптурата е мъжка професия. Как твоето крехко женско тяло се насочи към... Да. Значи, всичко се започна в ранна детска възраст, когато още аз нямам и даже такива спомени, но както съм питала майка ми. Ми обясняваш как си мачках пластелин, заспивах си с пластелина в леглото, се съм си правила някакви фигурки и така нататък. Това си е било явно вътре в мен от дете. След което вече в малко по-тинейджърска възраст, когато към 7-ми клас трябваше да сменя училището, и исках да кандидатствам в художествената гимназия, след което, когато споделих на родителите ми, те бяха абсолютно против. Едва ли не, художника ще ме храни, какво сега ще правиш там, ще рисувам ли скулптури и така нататък. И така. И им споделих, те не бяха съгласни, след което аз така споделих и на една моя приятелка от училище, която знаех, че ще кандидатства също там. И нейната майка всъщност ме записа за изпита в гимназията. И аз казах на нашите, те бяха добре, щом толкова искаш, айде, поне да отидеш на един урок, понеже нямаше вече време за някаква подготовка и така нататък. Та ме заведоха при един учител, който се казва Николай Петров. И така и отидох на този урок, при което този Николай Петров, господина, ме пита: ти с каква специалност искаш да кандидатстваш, дали ще, понеже тогава имахме избор на скулптура, живопис, илюстрация. Да. Какъв да ми е втория изпит всъщност, понеже първият е рисуване на натюрморт. И аз му казах тогава скулптура. И човека ме погледна така и ми каза: защо така, ти си такова момиченце, каква скулптура, сериозно ли? И аз викам: да, това ми е интересно, харесва ми и искам да опитам. И той ми остави тогава една така кофа с глина, каза: ето, оставям ти малко глина, излизам за 1 час, помачкай я, пробвай нещо да направиш и ще се върна и ще си говорим тогава дали още искаш да се занимаваш с това. И така, върна се човека, аз бях супер доволна, щастлива, казах му: да, това е със сигурност. Искам си скулптурата и така се започна там цялата история. И продължи в академията, пак специално скулптура. Да, отново. Да, дали е лесно да се влезе в академията в момента скулптура, бих казала по-скоро да, тъй като няма почти никакви желаещи за тази специалност. Много са малко хората, които кандидатстват. Да. Затова са големи шансовете да те приемат. Да.
И като че ли напоследък даже има все повече момичета, отколкото момчета в специалността. И явно мъжете бият отбой от тежките неща. Втория въпрос, който искам да ти задам. Можеш ли да разкажеш малко повече какъв е твой процес на работа? Как стигаш до готовото произведение от идеята до... Да. Ами много често при мен всъщност се получава така, че си сънувам скулптурите или по-точно ценно не са мои, но съм някъде, виждам някаква скулптура и си казвам, това колко е красиво, колко е уникално, защо не съм го измислила аз. И след това се събуждам и си казвам, ето това е, бързо сядам, рисувам го, правя си скица, помня материала. Да. И често така се получава, другото, което е... изхождам също така от моите преживявания с конете. Много често. Да. Знам, че почти това за винаги, тебе е голям дял от твоя живот и има специално отношение с конете. И предполагам, че това е страшно вътрешно изживяване, допира с тези огромни, красиви, благородни, добри същества. Да. Но и като цял процес, принцип при мен, по-скоро е много хаотичен в началото. И гледам лека по лека да въвеждам като някакъв ред на целият този хаос, да решавам малки проблеми, които ми изникват и това цялото води към крайния резултат накрая. Да, в края на крещата всички знаем, че всъщност творчеството е да сложиш ред в хаоса и да подредиш нещата така, че когато зрителя погледне една работа, едно произведение, да каже това е съвършенството. Нищо повече не може да се прибави, нищо не може да се отнеме. И съответно автора трябва да бъде съдник сам на себе си, кога да каже стоп. Така е, да. И винаги може да продължим още. Какви теми и послания в днешния объркан свят искаш да предадеш чрез своите работи? Като теми винаги са ме вълнували по-скоро природата, животните, ето конете, което ми е любимата тема. И просто защото смятам, че тази връзка между природата и човека е нещо, което е... Това е безвремието, това е таймлес тема. Няма... Тя е автентична винаги и ще бъде. И за мен това е красиво. И ме вълнува. Да, защото времето ни е доста грозно, трудно, озъбено. Около нас стават толкова много неща и някак си като че ли света на изкуството е един оазис, където човек потъва и художника, и зрителя. И някак си се спасяваме в изкуството. Да, той е единодушник. Единодушник, да. Какви са твоите предпочитани материали? С какво обичаш да се изразяваш? Ами най-вече предпочитам на първо място да са sustainable, да са екосъобразни, дори глина, дърво, най-различни, може във всичко да се намери материал за скулптура, но просто ми харесва допира и усета за нещо истинско в ръцете ми, което е част от природата. Ми харесва по някакъв начин така да се слея с него. Да, реално тези материали, които идват от земята, ние само временно преформатираме и те пак всъщност един ден сигурно ще се върнат в земята. Така че
този природосъобразен, по-скромен начин на изразяване е всъщност нещо много красиво. Ти знаеш, че и нашия проект така държиме да подчертаем, че ще бъдем максимално близо до екологичния подход и се надявам да сме се придържали към тази наша кауза. Смяташ ли, че такъв тип проекти, какъвто е нашия, подкрепен от Столична голяма община, са полезни за млади автори като вас? И с нещо провокира ли твоето творческо виждане? Ами да, темата на моя проект са отново конете, любимата ми тема, която ми е най-на сърцето и душата и винаги е била, тъй като аз си по принцип, отделно от скулптурата, се занимавам с коне и с конна езда от малка. И отново попаднах в това търсене на как да предам този дух техен, на това животно създание, което за мен е колкото и силно, толкова и нежно и ранимо всъщност. Ами да, моята история с конете започна като бях отново, колкото малко с скулптура, толкова и с конете. Така те вървяха ръка за ръка, общо взето и рисуването. Тъй като аз много така от малка си харесах конете и почнах само да ги рисувам, да ги правя на фигурки, постоянно коне. И тогава баща ми ме беше завел на конната база на Хан Аспарух. Примерно бях на 7-8 години, качих се на кон и от тогава не съм слизала. И така си продължи доста години. Когато влязох в гимназията вече, нямах толкова време да се занимавам с конете, понеже това ти изисква цялото време и енергия и с много часове работа. Няма как да отидеш като на тенис, да поиграеш и да се прибереш. И след това прекратих за няколко години и вече като влязох в академията, почнах много и да пътувам, яздейки, прекосявайки пустини, ходила съм и в Монголия, и в Мароко, и много пъти в Йордания, и всеки път тези преживявания са ми носили изключителна емоция, която съм се опитвала да предавам в работата ми. Да, за прекосяването с пустините, това се случи благодарение на моя много добра приятелка Габриела Терзиева, с която се бяхме запознали покрай нашите братя с някакви там години, както те се познават. И точно тя тогава, когато се запознахме, малко след това стартираше един нейн проект. Искаше да направи първите експедиции за българи, които са за прекосяване така, на пустини, пътуване с коне, нали, на кон, спане с палатки, с някакви почти без условия, нали, за нищо. Тотално да си в дивото. Конете от България ли се пътуваха до дестинацията или ползвахте тамошни? Примерно заминаваме за Монголия, където отиваме в степите и там си ни очакват местните, да, които са само с местни коне, примерно дали ще в Мароко арабски коне ще яздим, дали ще в Монголия монголските коне, които са и полудиви, са много особен характер и са изключително издръжливи. Всяка порода си има много така различно поведение и изобщо е тотално, нали, различно с всяко едно преживяване такова. Да, има и много терапии наистина с коне, които дали за дечица с някакви, нали, проблеми, дали даже дори за възрастните, които примерно са много напрегнати в ежедневието им. Самия кон има много така силна аура около себе си, тъй като дори физически е обяснено това, понеже сърцата им са много големи
И ти, когато си близо до това животно, дори да си напрегнат, то с неговия си пулс ти влияе да се синхронизираш и да се успокоиш, просто да изключиш от града, от целият този стрес и така нататък. Затова аз обичам да прекарвам време извън града, дали ще в село, в пустиня, няма значение. За мен това не е задължително, нали, да отида в Монголия, за да и живея това, може да се случи в България, най-близкото село, с най-обикновения кон, то е пак същото. Ами да, запознаването става така, че отиваш до коня, подаваш си обикновено ръчичката до носа му и изчакваш той сам да дойде към теб, не, нали, здравей, дай тук да се запознаем. Подаваш му, той решава, винаги идват при теб, те са любопитни, много любознателни, така да усетят човека. И лека по лека така погалваш го. Аз винаги, като се срещам с нов кон, с който тренирам, например, винаги му казвам здравей, аз съм Жак. Така като с човек общувам, нали, не го имам за животно, директно му се кача на гърба и айде Юра, давай тук. Ти препускам. То всъщност така трябва да става и контакта между хората. Няма да забравя Малкия принц на Екзюпери, когато среща лисицата в пустинята ли беше и казва здравей, хайде да станем приятели. И лисицата му казва чакай, полека, така, то си иска време, за да станем приятели. И така, интересни са тези неща и предполагам, че всичките тези преживявания в един момент чрез твоята работа като артист много те обогатяват и разкриват твоя вътрешен свят. Вълнуваш ли се, Жаки, от срещата с публиката? Интересува ли те обратната връзка с нея? Да, разбира се, винаги много се вълнувам от обратната връзка с публиката, дори да ме критикува някой или не, винаги приемам, нали, така градивно към мен всичко. И според мен като цяло, нали, е важно как да възприемаш света около себе си, да не може да го приемеш на негативно или обратното. И просто понякога на някаква негативна такава вибрация, трябва да смениш радиото и да си пуснеш нещо друго и да приемаш всичко като позитиви, защото всичко ни гради до нас. Така е. И не на последно място искам да благодаря, нали, на Столична община за възможността да участваме в този проект и за това, че подкрепят младите български артисти и ни дават възможност да покажем нашата гледна точка като млади автори. Благодаря ти, Жаки. Ясно. Беше ми приятно да си поговорим. На мен. И ще ви водя всички от изложбата при конете после. Благодаря.